Баскетболен клуб Вере, момичета до 12 години е домакин на двобойте от втория кръг на регион Загоре. До момента Старозагорският тим заема първо място в класирането след две победи. В неделя от 10 часа момичетата на Вере срещат Тони Седен Бургас и от 13.30 се изправят срещу Нефтохимик 2010 Бургас. От 11 часа и 30 минути от Тони Седен Нефтохимик 2010. срещата ще се проведат в Общинската спортна зала.